Добър вечер! 31 градуса и 4 десети беше днес в Русе към 15 часа. Истинско лято. По същото време във Видин беше 16 градуса. Там премина студен фронт. Вятърът се обърна от северозапад и скоростта му надмина 86 км в час в Оряхово, в Монтана 72. В планините вятърът беше ураганен, на Мургаш достигна 144 км в час. Утре преди обяд в западната част от страната ще бъде слънчево. По-късно през деня ще се развие купеста облачност, но няма да вали. Над източна България ще има краткотрайни превалявания. Вятърът в Дунавската равнина и източна България едва при вечер ще отслабне. Ще остане топло. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Над източна Стара планина, източните Родопи и Странджа на места ще има краткотрайни превалявания. В планините ще застудее на 1200 метра, дневната температура ще е около 10, а на 2000 метра около 4 градуса. По високите части ще духа умерен и силен вятър. Днес над северните райони от Балканите преваля. Имаше и грамотевични бури, а вятърът по поречието на Дунав се усили. Утре над по-голямата част от полуострова ще бъде слънчево. Над североизточните райони е възможно дори слабо да превали. Днес по Атлантическото крайбрежие на Европа имаше превалявания и грамотевици. Лошото време достигна и Испания. Над северните райони от страната се изсипаха проливни дъждове, съпроводени от силни ветрове. Утре над западното и централното Средиземноморие ще има повече слънце. Предимно слънчево и по-топло ще е и над Централна Европа. Над северозападните райони от континента ще е дъждовно и ветровито. У нас в петък над Западна България ще е предимно слънчево. Повече облаци ще има над Централна и Източна България и на места там ще превали. Предимно слънчево ще е в събота и неделя. Над планините след обяд е възможно да превали. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!